Здравейте хора! Ние сме Gaming House и днес ще играем на Team War Puzzles в Roblox. Както виждате, аз подскачам до вас. Виж, обърни се към мен. Да, тук Матей, той подскача тук, сега и аз. Това е туториал, аз съм го минал туториал, да. Сега натисни червеното да мина. Така. Ето, стиги да... Това е туториал, просто аз никога не съм го играл. Давай. Сега да си другото. Да, така. Сега сега си натисна. Матей, давай. Чакай, добре. Жълтото ли си натисна? Това? Да. Аз съм мютнал Матей за малко и искате ли да го пранкваме? Айде. Сега само да го мютна. Окей. И тук да си. Да. Аз го мютвам. Защото аз съм шернал екран през лаптопа ми и оттам го мютвам. Сега. Да, нали става? Така, ела тук. Кажи Impossible. Добре, хайде. Хайде, ела. Не, то не е отключено. Кое не е отключено? То не е отключено. Кое не е отключено? То трябва да не е отключено. Виж, то и тук това не е отключено. Ела, и това ми е отключено. Първото това не ме да вие. Ето. Добре, окей, чакай да излезем. Как се излиза? Не знам. Чакай, ето. Идеално. Така. Идеално. Ето. Какво мога да си купа? 5? Така. Аз имам такова. Давай бързо. Какво? Трябва да натиснеш синьото. Цял ще ми помогна. Натисни синьото. Айде бързо. Давай, направих го. Чакай. Така че се така. Аз отивам за това. Т.е. окей, дай. Къде си? Трябва да умреш. Умри. Стой. Умри просто. Ще пробвам да направя този джъмп. Няма как. Така. US, окей. Айде бързо. Оп. Матей, ела тук мисля, че открих един бък, ела въгълчето. Трябва точно въгълчето да си. Не става. Окей, я кой да се качва. Айде. Сега ти скачвай. Давай. Опа, исках. Окей, дай ти първи, давай. Само моля те не умирай това зарите. Аз съм пробвай. Айде, качвай се, натисни бутона. Това ти искал ти го бутона. Слизай, бързо, слизай. Ще трябва да слезнеш тогава. Айде. Добре. Браво. Не влизай. Влезни бързо. И не влизай. Не влизай, моля те. Не влизай, умри. Умри. Хей. Благодаря. Как съм си 9% само? Айде, пробвай се ти сега. 80%? Давай. Давай, сега ти отидеш. Айде. Чакай, не. Дай. Айде. Давай, задръжва. Така ще се пробвам. Ето отидеш. Чакай, то го натисна. Матей! Давай, натисни го. Аз съм умрях. Давай. Аз тръгнах, ще ми казвам, това го натисна. Да, трябваше да го натисна, давай. По-бързо.
Имаш време. Няма да знам. Ха-ха-ха, сега стигна на тебе. Тя скачих с тебе. Айде някой да го задържи за това. Айде задържа съм го. Отивай там. Ще ти кажа, давай. Ще ти кажа кога да съм. Добре, ще отивам за лазер, че съм по-добър на паркур. Да, бе, да. Чакай, на паркур. да, айде лабе! Ама аз се обрях. Какво се обрях вече от Да, аз дойдох до тук да те спася. Да, бе, да. Ами да, аз Вярвам, че ще умря точно. нарочно умрях. Еднер. Айде, аз ще. Аз стигам. Сега ще умреш. Опа. Сега няма ти помага. Ето, направи си в този. Добре, айде си умреш. Сериозно. Да, нарочно. Матей, я виж. Мисля, че изкарах голям лък. Къде си Я виж. виж мен! Аз в момента не те виждам. Чакай, виж ме, виждате се краката така. Виж ме. Защо ме забавя? Аз не те видях къде си. Ела, бързо. Съм малко да умреш на най-лесния паркур на света. Ага. Хайде, де. Дай. Хайде, де. Ти не си ми отключил още това. Вчера сутрин не си ми го отключил. 50 пъти трябва да го минавам. Това е туториала. Не е туториал. А, така ли? А, да вярно. Това е първо ниво, най-лесно Това е ниво. трето ниво. Що бе? Чакай, не го натискай. Стой там. Натисни го. Да. Натисни го. Начисал съм го. Махни се и го натисни. Да. Давай. Тръгвай се. Бъди! Опа! Айде, не мога. Не, мислиш, че не трябва да се задържа сега. Давай, ела. Приятели, май това, ако го минам ниво, сме най-добри. Май това, ако го минам, аз ще не заклипа и още някой. Още едно, ама бързо. Да. Ще иначе. Аз го минавам паркура. Аз го минам вече. Айде, давай. Така, добре. Натисни бутона. Начисал го. Забравих, че такова и тръгнах напред и после назад. Да, върни се, умри. О, просто там има хора много. Няма никъде. Ще спада някой. Айде, има един човек и той дори не е тука. Ето, Айде, Матей. ето го. Стой, Матей, стой там. Чакай, Матей, я виж къде си. чакай, ще намеря. Матей, стой, не, Матей, аз те видях, ще отида че да ме пак- видиш. Стой, ще отида да ме видиш. Пред теб съм. Виж, не ме виж. Чакай! Да, тук съм. Здрасти. Брях. Yes. Хайде, де. Вас. Хайде, де. Давай. Хайде, де, някой не Давай, може. стоя. Стоя някой да отиде Аз там. тия паркура. Някой да натисне тъпя. Аз ти догатително сдръж стълбите. Добре, ще ги задържа. Слизай. Натиснал го, Слизай, сега слизай. слизал. Слизай! Дай, стъпи бутона, стъпи. Yes, бе! Повече съм 90 такова. О, А какво мога да си купя с тия дни? колко взема? Аз съм леко под земята. Тя с леко се 470. Тя с леко се спълнах под земята. Не си под... Къде си? Дарей си става ти, който ти това. Аз го четнах, за да не съм стъгнат под земята. Или още съм стъгнат, да, още съм стъгнат. Ето не съм стъгнат. Минавам. Това е за време. Айде, не. Това е моят тимейт, айде имам тимейт, ела. Давай някой да го... Контрол тимейт. Умря вече.
Значи ти можеш да контролираш тимейта си, Матей. Къде? Има едно отгоре. Точно. Така. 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 Не! Така. Така. Back to player. Така. Ти още на зеленото ли си? Така. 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 Този тимейт ми пречи повече. Не! Трябва с него, не можеш. Да, знам. Ама аз се бутам с него. Не! Как се вълнах в началото? Що в началото? Разбрах. О! Ти къде беше? Под земята. Още ли? Аз бях нагоре. Качих се по един. Аз ще съм... Ай, някакъв друг рейс. Качеках някакъв друг рейс. Стига си акцептвал. Добре, Защо? приятели, това не е последния рейс и... Не бе, още можеш. Така. Айде. Роси си, вейт. Тук какво трябва да правим? Тук виждам някакви нещица. Ще разбира се, ще умрех напред. И аз умрех от първи път. Avoid the black lava. Good kills. Сбърках копчето за такова, за смеяне. Какво? Така. Готово, така. Какво правите с синя бутон? Не знам, тук трябва да се направи. Ти още ли си на синьото? Не. Значи... If yellow has disappeared after registration. Като не разбира, какво трябва да се направи. Не мога. Сетих се. Сетих се. Така. Какво? Защо това синьо копче не работи? Така. Тук да оставим блока. Така. Върнем back to player. Сега тук да застанем така. Тук вече натиснато и натиснем това. Да, освободи се. Така. Не! Стига, не, ужас. На мен ми е затворена. Аз съм качен върху, виж, аз съм се качил върху синия бутон. На тебе отваря ли ти го синия бутон? Кое? Ма виж, аз съм се качил върху синия бутон и ми е затворено. Как се да видя? Дай последно ниво заедно. Просто дай, отиди до нивото по земята. Айде, аз се чепвам рейс. Стига стриси. Ама не мога да хода. Може. Ето не мога. Скочи. Ето не става. Върни назад. Няма игра с тебе. Само бъгваш маповете. Поправих се. Не, нямаше да играеш. Какво? Съм в Gravity. Добре, идвам в Gravity. Хайде. Виж, скочи. Това е яко ниво. Да, каза. Какво пише? Отключих ти това там. Айде да отключих ти зеленото.
Какво? Ето това! Зеленото отляво! Мадам, аз трябва да стигна до него, нали се сещаш? Ама можеш и по един малко по-кратък път. Така. Отключи го. Включи. Да. Включи го. Давай. Ето, виж. Сега тук има някакъв бял бутон. Отключих ти едно бял. Давай, давай. Отключих ти аз. Да, аз го имам. Скачай напред. Окей. Ела. Ма чакай, какво прави? Айде, ела, натисни бутона. Май Трябва да жълти, чакай, трябва да жълти, май. Не трябва да отида отгоре, май. Не. Видях. Отиди тук, стой там. Да, има едно червено. Ти трябва да чистиш някакъв червената и трябва да пишеш червени. Давай. Ето, готово. Да, и тук има някакви бутони. Пак не сме много добри. Така да, аз съм много добър. Да. Натисни го. Ама нали се сещаш, че трябва да натиснеш бутона? Айде, тези. Направихме. Добре, искаш ли последно ниво и да свършваме? И айде. Направим какво? Айде. Рейнбоу. О, това ни е първото жълто ниво. И какво като е жълто? Трудно е сигурно. Ето всички са много лесни. А ти така ми отключваш някакви. Така. Чакай. Отиди. Трябва да запомниш нещата. Добре, нещо ти не ги запомниш. Зелено. Отвори нещо. Така. Слушай, зелено. Сега синьо. Чакай. Бяло. Натисни бяло. Стой. Бяло, бързо. Бяло. Ще умра, бяло. Натиснах бяло. Много късно. Абе не е така. Натисни синьо. Ето, стой. Натискал синьо. Готово. Добре, грин. Зелено. Сега кой да натисна? Браун. Кафяво. Ето, готово. Не умря. Чакай. Кай не може ти. Аз ще правя паркура. Дай двамата да го правим просто. Отиваме Браво. на кафяво. Така. А трябва другия да го натиска. Добре, отиди да го натиска. Що аз? Жълто. Добре, дай. Жълто. Така. Бяло. Така. Това е последното. Сега ще трябва да ти натиска. Така. Да. Зелено, отивай на зелено бързо. Умрях. Изпълни. Кой не спой да. Сега да ходя. Пинк розово. Късо. Така. Стой там. Така. Сега жълто. На което можеш най-далеч? Стига толкова. Така е, последен цвет. Пак жълто. Да. Сега тук пак същото ли? Да, чакай. Да, окей. Да. Случай малко потребно. Жълто. Така. Аз го минавам. Бяло. Отивай. Ида ли? Не отивай. Ами няма. Сега какво пиете? Какъв е цвета? Кафяв. Стой, че ми си излезе. кафяв. Не можах да стигна. Не безпокойно, аз се върнах от начало. Върнах се от начало. Тук май няма. Зелено. То тогава нямаше кафяво. Аз стигнах на първото, защото иначе отидох в един крак и ви видях. Така. И жълто. Тук няма жълт. Има, отивай. Има едно жълт. Да.
Едно ти достатъчно. Червено. А къде червено? Готов съм. Давай кръгчето отново. Блу. Синьо. Този път кръгчета. Колко да дай нещото? Зелено. Минал го. На един джок минах цялото. Айде. Какъв цвета? Червено ти на червено. Не искам да рискувам. Аз на един джок минах цялото. Две ти изключих. Добре, аз на първото бях на първа цвет. Жълто. Възможно е да рече. Можеш да стигнеш до тук. Не може. Давай. Скачаш. Така. Синьо. Давай. Това ако ни убива, добре. Добре, и хора, това ще е за днешния клип. И аз бърнах. Чао.